Студентка съм в Софийския университет в факултета по математика и информатика. Реших да запиша софтуни миналата пролет, още с първия випуск и в момента завършвам третото ниво. Защо реши да се включиш в софтуни, при положение, че учиш информатика в Софийския университет? Писвам и практичната част на програмирането и това намерих именно тук. Там виждам повече математика, повече теория, докато тук виждам повече практика, повече нови технологии, повече отборни проекти. Колко време отделяш за твоето обучение? Тук всички кажат, че трябва доста сериозно, голяма мотивация. Ами, по принцип, мога така, не много скромно ще прозвучи да кажа, че съм от топ студентите тук и може би ми трябва по-малко време за подготовка, но със сигурност си е необходимо да се ходи на лекции, да се правят всички домашни, което не отнема малко време. Допълнително с подготовката и за Софийския университет със сигурност беше една тежка година за мен, но сега като мина съм много щастлива по резултатите. Ти защо въобще се насочи към IT сферата? Ами винаги съм била с някакси логическо и математическо мислене. Още в пети клас се сблъсках с програмирането и тогава много ми хареса. Аз съм от Пловдив и там бях приета в математическата гимназия. Още преди да започнем училище започнахме една школа по програмиране. И там именно ми се запали интереса. Ходих на няколко състезания по програмиране. Впоследствие малко ми се изгуби интереса, но детски работи. И съответно, като станах 12-ти клас, отново се сетих за тази ми страст и поднових, нали, поднових интереса си към сферата. В момента започвам работа в една от софтуерните фирми в София, Scale Focus. Там ще започна като Junior .NET Developer. Ще помагам за съществуващите проекти, като код или тестване и така нататък. Самостоятелно мога да правя различни уеб приложения, най-вече да се оправям с бази данни, с другото, което ни научиха тук е именно и отборната работа, това как именно да подходиш към проекта и към задачата си и да завършиш отлично. Какво би казал на всички от тези, които се колебаят дали да изберат IT областта за своята кариера? Какво би им казала? Ами бих им казала да опитат. Със сигурност това е една от сферите, които има много-много... Много се търсят хора. Има работа за всички, както казва Инаков. Бих им казала да опитат, да се запишат например на курса за основи на програмирането, който е и безплатен, нали. Да пробват, нищо не им пречи според мен. Ти си сред топ студентите, но трудно ли е? Ами трудно е, за всеки е трудно. То, ако не беше трудно, нямаше да го има цялото това търсене и така нататък. Сигурно си трябва силна логическа мисъл и доста трудно си положи преди да се стигне до желаната работа. Но не е невъзможно. Не е невъзможно, със сигурност.